Здравейте, скъпи зрители! Днес Фулклор на трапеза ще ви отведе в силистренското село Бабок. Там ще ви срещнем с ансамбъла за автентичен фулклор към Народно читалище Дочо Михайлов 1906. Причините за тази среща са няколко. Ще видите как се прави седянка и как се изработва коледарския венец. Ще видите още как се приготвя трапезата за бъдни вечер, как се празнува бъдни вечер и как се коледува в Бабок. Освен това, ще чуете и много разкази, в които нашите събеседници разказват за историята на селището, местните традиции и носиите. Нека да празнуваме заедно. Останете с фулклорна трапеза и представителите на Народно читалище Дочо Михайлов. Седянката, на която изработваме коледарските венци, е традиция за нашето село. В тази седянка се включат всички моми от селото и по-възрастните жени, които разказват на момите за какво служат венците, научават ги как да ги изработват и какъв е символа на самите венци за Коледата и за Коледарина. Седянката за изработване на коледарските венци се случва обикновено дни преди Коледа. Това, което съм чувала от по-възрастни хора, на седянките наистина момите са правили венци. И така ние решихме в читалището да го възстановим този обичай. Младите чуват нещо от старите, за техните млади години, чуват песни, които те вече няма откъде от друго място да ги чуят, приготвят си почерпки. Тъз вечер сме се събрали голяма седянка да направим. А, как няма да е голяма? Я колко много моми са дошли на нашата седянка. О, гледай ти, Марианка от долната махла и тя дошла тука. Ами ти, и Станка, и Светлито, о, Цецито пък от горната махла чак пристигнала. Ами как няма да се съберат? Трябва да направят венци за коледарите, че Коледа идва.
Много са красиви нашите момичета. Много! Ама и аргените ни не лъжат. Селевенти, кога запеят, заиграят по Коледа, сърцето ми заиграва. Ех, младост! И ние бяхме млади, но няма да тъжим. Я, Иванке, запей една хубава песен от твоите, дето ги знаеш. За Люля, рада, радо, Люля, за Люля, бели бъкари, че ги люляла и разляла на точу, на потуша му. Точу на рада думаше, радо, Люля, пали градо, Люля, какво се изработва този венец? Те на времето се приготвяха, да ви кажа, само от сливи сушени и от захар бучки. Бомбоните излязаха и слагаме и бомбони за по-красиво. На една коричка от липа, от дърво липа се направи коричка и тъй. Знаем, че кръга, нали, който символизира самия венец, е непрекъснатостта на щастието за едно семейство. Овива се с червен конец за здраве, за берекет, против уроки. И всяка една мома, изработила такъв венец, избира своя избранник от коледарите, които посещават дома на семейството, в което живее момата. Добре си попяла, Ванче, добре си попяла. Вие всичките ли имате любовници, че правите всичките венци? Марианки, ти имаш ли? Имам, да, имам. Хубаво. Хубаво сяга е венеца. И знаеш ли, що се слага на венеца? Бомбонка, сливка, шикерче, знаеш ли? Не, не знам. С червен конец се вързват те всичките работи за урки. Но и да ви сладък живота, нали са ожените? Да. Искате са? Искаме са, да. Е хубаво. Ти, Мари Светлия, ти имаш ли любовник, ма? Имам си. Майка ти знае? Детейко ми знае. Значи, каилни да се дадат? Каилни се да му дадат на червен ангел. Той най-огъвия ерген. За мен е най. Да, хубаво, хубаво. Дано да сте щастливи. И тази зима да има сватби. Чухте ли? Да, може има. Ще има, вие всичките имате любовници, какви сте хубави, как няма да има. Боже, дай Боже, дай Боже да има сватби. Да има сватби. Село Бабук датира още преди заселването на турците, преди турско робство. Когато турците се не завзели, село Бабук е опожарено. 1821 година нашето село е било около 40 къщи. Тогава са ги заселили турците, а преди това са били повече. След това говорим, 1828 година, когато доизва руската армия, под тяхните разпоредби българите трябвало да се изселят в Северна Добруджа. Северна Добруджа се презаселва. Това са две версии има за заселването на българите в нашето село. Българите се изселват в Северна Добруджа, когато се презаселва, преминават Дубна, отиват в Молдова. И другата версия в едно село тук, Ветрено, Варненска област, е имало една крепост, наречена Бабук. На един връх лично ходих, видях го. Тия хора, които са били от тая крепост, са обирали турските каравани и султана нарежда това населено място да се опожари. Част от хората са били избити, други са напуснали, са изселили към Северна Добруджа в тогава Румъния. Когато в 28-ма година руската армия е обявила победата на турската окупация и са им казали, че могат да се върнат в България, те тръгват да търсят места, къде се послонят. В нашето село е имало един кладенец, баш Понар,
Имало е голяма чешма с 14 корита. То е място, което за тях, за препитанието им и за пребиваването им в тия зимни люти месеци е било удобно място да се заселят и се заселили, а тъй като е, всичко е било обрасло сам в гора, от тая гора те са се изсекли дървен материал, са се построили къщите. Нашето население е предимно от Разград, но имаме хора, имаме хора при нас от Ямболско, имаме хора от Сливенско. О, Цеци, ти си най-хубавата мама тук, като гледам тъй. Да вземеш да ни изпееш една песен, че белки да чуят ергените, да се харесат. Ще изпея. Чимшир. Зелен чимшир. На времето не е имало китки шарени да слагат и зелен чимшир. Ама за да не е зелен, минавали го през брос. Народно читалище Дочо Михайлов е създадено през 1906. Първата група, която е сформирана, е именно коледарската група. Тя дарява и първите средства в каста на читалището, за да може да развива то своята дейност. От началото има функция на просветителски център за нашето население. По-късно към читалището започват да се създават и групи, като театрална група, които изнасят постановки по възрожденски произведения на български автори. Създават се и първите фолклорни групи. През 60-те години обаче бума на танцовото изкуство и фолклорните групи има своя възход тук при нас. Първият ръководител на танцовите състави през 60-те години се нарича Дончо Митев. Част от неговите възпитаници са и днес сред нас, танцори и участници в коледарската група. Танцовите ни състави са завоювали доста златни отличия. Освен с танцово изкуство и фолклорните групи тук в читалището, имаме богата библиотека, която има над 10 000 тома. Благодарение на програмата Глобални библиотеки, ние имаме компютри, с които пък се превърнахме в един информационен център. За децата това се превърна в един своеобразен център за срещи, игри и забавление. И през лятото ние им създаваме доста ателиета, в които те да развиват своите умения под формата на игра. Абе, хубави, моми! Я да вземем да изпеем и някакви други песен, бе.
Няма само тия момичета, младите да пеят. Нека и ние по-старите да изкараме някакви песени. Аз да ме чуя. Ами хайде. Какви други обичаи имате запазени в Бабук? При нас от зимните празници имаме един много интересен обичай – Иванов ден. Това са млади момчета, които се обличат като кукери с маски, изработени от тях. Други обичаи – лазаруването при нас. Просто не е прекъсвал като обичай. Пеят и играят момиченцата. След лазаруването на втория ден на цветница, момичетата се изработват по едно върбово венче и се пускат венчетата в голямата чешма, което венче излиза най-напред, тя става кумица. Другото, което е при нас традиция стана, момичетата, които ходят на Лазаров ден, те събират много яйца. И ние тия яйца преди Велик ден тук в читалището събираме децата и ги боядисваме. Правим си една хубава изложба на отшарени яйца, козунанци и така стараем се децата да не забравят традициите. Направихте ли ги тези свинци, бе? Ще дойде Коля да още винците не сте направили. По-бързо пипайте. Готови ли са? Да. Чакаме само ергените да дойдат. Ама ви всичките работите ли да работите? Ами ти, Маванче, твоето и дето го плетеш там. Ами плета терлици, моя син спи с терлици, че му е студен на краката. Вески, ами ти вълна ли, какойто чепкаш ли, какво правиш? Вълна ли, че вълна, юрган ще иче. И юрганите ги трябва. Вески, ами ти на кого придеш? Какво е тъска делка голямата? Ама я засукваш, засукваш. Да, за фанела. Фанела стягаш. Да. Кунче, ами ти
Тиха, който ти е тук? Много куки се виждат из ръцете ти. А, Веленче, аз плита вълени чорапи, бе. Абе, внуците се викат, бе, баба. Студено ни на краката, ето зима идва, сняг ще завали. Я ни направи дебели чорапи и съм почнала вече, ама то си нямам варени. Тук на селянката почвам да плита вече. Да. И, всички работни, много работят. Трябва да се стягат децата, няма как. За коледарите мислим, и за децата мислим, и за внуците мислим, ама няма какво да се прави. Добре са те с хубавите седянки, да се събираме, хем да попееме, хем да си поприказваме, хем на момите да се нарадваме. Момите са чушка смет. Чушка смет, да. Чушка смет са. Да, да, да. А ти трябва да правите и челизите. Я да видим, има коя нова начинка денес направи. О, тя тази ми още не се ми би завършила. Има момиче за внучки. Да, да, да. Цецето на Николай направи венеца. Да, да, да. Да, да, да. На най-хубавите легенчи. Ето Танито и тя да завършва вече. Още ще стоите ли, мари момичета? Питлите ще припие. Утре трябва да се работи, да се става рано. Тръгвам и тогава. Айде, мали, да тръгва ми, че и децата трябва да прибирали. Айде, много здраве. Какви са вашите спомени от бъдни вечер във вашия дом? Как сте се подготвили за посрещането на Святата нощ? Боба беше задължително ястие, като с боб сме пълнили сушен пипер, чушки с боб, постно ястие, ушав от сушенки. През лятото сушим сливи, кайси, ябълки, круши, какви плодове има. И задължително ядене постно беше, му казваме, раки. Тук по бабушке вареше се една главичка лук в зелена чорба и после се слага булгур, само булгур и пак сух пипер и се сварява. Постно ястие беше, вареше се и лук с пипер, то пък е друга манджа. Постни сърмички, непременно от лозови листа, пак с ориз и булгур. Житото, постните сърми, сушенки орехи, пуканки. Тиква, пълнена тиква. Това също много го харесваме и го правим. Всичко е приготвено на суфра, той на суфра се едеше тогас. Пешо, ти знаеш ли тази вечер каква вечер е, бе? Бъдни вечер, мале. Тъй ли? А, добре, като знаеш. Бъдни вечер се празнува винаги на 24-ти срещу 25-ти. Бъдни вечер е семейен празник, събира се цялото семейство, се нарежда на суфрата, най-напред се слага бъдника, който се нарича за здрави и за благоденствие на цялото семейство, пък и на всички жители на селото. Цеце, снахо, готов ли е бъдника, ма я го донеси. Готов е, маля, да го донеса ли? Донес го. Ей сега, мале. Ма той тъй хубаво се изпече. Мале, къде трябва да го сложа? Тук на средата. На средата. Ама... Ивчето и ти донести и другите ести. Аз да носи ли всичко? Донести ги тук да бъдят на суфрата и ще седнем всичките. Айде дъще. Айде тук имам място. Е, у шафа щахме да забравим. А, служете всичко. И у шафа забравихме. Синете сега. Синяти седи, сега иди да не си бъкна с виното, да пием по едно вино. А сега вземи бъдника и ще очупиш едно хубаво парчета и голямо. Първото парче от бъдника се слага пред иконката и до сутринта суфрата не се вдига. Всичко се остава на суфрата да стои. Очупи и на едно крайче. Е, там горе да го оставя, а? Ами, остави го там. Ето. Ето. А сега начупи по едно парче на всичките и да почнем да се на вечеря ми.
този хляб, който семейството разчупва вечерта, той как се замесва и какви символи трябва да има отгоре? С мая, сол и вода. То на времето нямаше мая, се правяше едни малки питички от царевично брашно и се изпичаха и с тях се заливаха с вода, прави се квас и после се замесва. И като се замеси, се направя в тавата и отгоре по него се прави един кръст от самото тесто и от тестото се прави най-различни фигурки на животни. Какво животно има в двора, е там от тестото, както можеш да го направиш и задължително и на чепка грозди се правиш. Да има берекет за през лятото, за годината, да има много грозди, да има вино. За бъдни вечер се правят постни ястия, правят се нечетен брой. Мале, що нечетен брой ястия? Ами тъй сме запомнили от нашите баби, от майките си, нечетен брой. 5, 7, 9 и постни ястия. Ама що 5? Що 5? 5 са седмиците за месеца, 7-тя ястия са дните за седмицата и 9-тя ястия са за жената, когато е бременна и носи 9 месеца детето. За подготовката на самите ястия е главно от най-възрастната жена и по-младите обикновено помагат за подготовката. Тя, приготвяйки тази трапеза, разказва за традицията и по този начин ги научава как да възприемат самия обичай. Мъжа обикновено трябва да донесе бъдника, който трябва да се сложи в огнището, да налее виното в котела, за да посрещне коледарите, които ще пристигнат в дома му и да разчупи питата в началото на вечерята. В още по-стари години многобройни ли са били фамилиите тук в Бабо? Ами да, многобройни са били и селото е било много голямо тогава. Нали, имало е години, когато е наброявало, поне аз така съм чувала, 3000. И многобройни са били семействата. И всички са били в един дом. Всички са живеели в един дом. Синове, снахи, обикновено, деца. Може да почнем сега да хапнем малко, и защото ще се мръкне ледарите, ще почнат да ходят от къща на къща и сигурно ще дойдат у нас. Ама ние какво ще правим, като дойдат на мале? Ами какво ще правим? Ще излезем да ги посрещнем, ще им дарим един кравай, Ивчето ще даде един венец и накидка на Ерген, който тя си хареса там от коледарите. А, мале, ма тя си харесала вече преди това. Да. Стига тейно и да се съгласи. Аз съм приготвил бакара с виното за коледарите. Не хубаво. Айде сега да пием по едно винце за коледа, за пътен вечер. На здраве! На здраве, на стопанина! Да сме живи и здрави! На здраве! На домакиня! На здраве! Че влажно вино! Сега да опитаме от господите. Кой го е правил? Айде да опитаме. Вечерята започва преди да се смрачи навънка, за да може семейството да се навечерало, докато дойдат коледарите. Кои са най-нетърпеливи? Най-нетърпеливи са, естествено, най-малките, особено за момченцата. Посрещането на Коледа е носило една радост, едно оживление, също така и за самата мама в семейство, защото нейният избранник ще бъде сред коледарите, които пристигат. И тя ще може, нали, да покаже своите чувства чрез подаряването на коледарския венец. Абе, мале, то всичко на масата е хубаво, ама бъдника най-ми хареса. Как го правиш? Сега ще ви обясня. Слушайте внимателно. Ивче, ти слушай, мамо, за да можеш да се учиш, като пораснеш и ти да месиш. Снощи съм замесила тестото, оставих го 2-3 пъти да превтаса и сутринта на рано станах и го опекох. Затова е толкова вкусен бъдника. Има по още едно парче да ви отчупим. Айде. Благодаря, мале. И сърмички. Кусахте ли от сърмичките?
Те са с ориз, постни са сърмичките. Кога ги правим, снаха? Ти не си спала, ма. Тъй, мале, тъй. Твоя си е хубава снаха, Азел. Видя ли хубава булка, работна? Не казвам нищо, хубаво. Хубава си, хубава. Работна си. Ах, ма сякаш да се чуват коледарите ли? Чуват ми са песни. Я, дай да Ливчето да отиди. Хайде, децата, идете да ви идват. Идете да ви. Май, наистина идват. Идват, да, чуват се да пият. Идат, мале, идат. Айде. Нашето село обичай е малко по-различен, за разлика от в други населени места, които коледуват в късни доби. В нашето село се коледува в ранна сутрин. Точно на деня на Коледа тръгваме с песен от читалището и започваме от най-далечната къща на селото и се приближаваме към центъра. Коледарската група е основана 1906 година с основане на читалището. Аз съм бил от малък, от може би 12-13 годишен коледарен. Бяхме танцори в селото. Извикаха ни старите коледари. Продължихме и след отказване на водача, който беше, дадоха на мене байрака. На майка ми, баща ѝ, беше също коледарен, а иначе в моето семейство и майка ми, баща ми, аз сме танцори. Това е оригинала на коледуването в Бабок. Всичко това, което сме го виждали от старите коледари, с които сме били преди това, като деца сме коледували при тях, и това е останало при нас автентично, както е предавано от поколение на поколение. Разкажете ми детски спомен, свързан с Бъдни вечер или Коледа. Ами ходих аз подир коледите, като чуя коледите пеят и бягам след тях да чуя песните, аз хубаво. А защо са ви били интересни коледарите? С какво предизвикваха този детски интерес? Песните дед пеят. Тези песни, които изпълнява сега коледарския състав, да. Точно такива ли са, които са изпълнявали старите коледари? Да, то има още и много други. Точно са те. Нашите песни са характерни за нашето село, запазени са и се изпълняват само тук. Коледарите пристигат с песен, нали така? Да. Винаги ли една и съща, тази, която е предназначена за път? Да, те влизат наистина с тази песен. Хранило беше Богдан Юнак. С нея напускат дома на семейството. Go!
Това заиграване е характерно само за нашата Коледа. Никоя друга Коледа няма такава стъпка, нали, игра за играване на коледари. След като вляза в самия двор на дома, коледарите заиграват на припаднала и това заиграване се получава само на тази песен, на никоя друга. Нашия танц, който го изпълняваме в цяла Добруджа, може би единствено в село Бабок, имаме този танц типично коледарски. Аз от малък танцувам. За разлика от цялата наша област, единствено ние танцуваме. В село Бабок се танцува на Коледа. Никои други коледарски групи, единствено в всички населени места от община Силистра, единствено само пеят, а ние танцуваме и пеем и надявам се в семейства, които посещаваме, допринасяме за повдигане духа, на коледния дух. И аз не мога да ви кажа откъде е този танц. Може би на времето и ние идваме от Тракийската фолклорна област. Там се играе. Може би оттам е останало това в обичая. И старите коледари не са ни казали, но аз предполагам, че е така. А за какво пеете? Ние пеем за плодородие, за дълголетие, за продължаване на рода. Във всеки дом са чакани коледарите, защото те пеят и благославят къщата за здраве, берекет в дома, да са здрави децата. Сега да спеем и да песен на стопанина. Хранил беше дой, деле кола, деле, царко стаде мом, деле кола, деле. Хранил беше дой, деле кола, деле, два сокола и мом, деле кола, деле. От Марини дой, деле кола, деле, до горе ми мом, деле кола, деле. Дой, де време, дой, деле кола, деле. Да за фрагнат мом, деле кола, деле. Свиха криле дой, деле кола, деле. За фрагна хай мом, деле кола, деле. За фрагна хай дой, деле кола, деле. Татар горе мом, деле кола, деле. Татар горе дой, деле кола, деле. Синьо небе мом, деле кола, деле. Синьо небе дой, деле кола, деле. Под бял облак мом, деле кола, деле. Горе хорча той, деле кола, деле. Долу гледах мом, деле кола, деле. Загледах ай дой, деле кола, деле. Чисто поле мом, деле кола, деле. Чисто поле дой, деле кола, деле. Гъсти хръсти мом, деле кола, деле. Добре сте дошли, коледари! Добре сте! Ви много хубаво пеете, бе, момчета! Я тъйка много хубаво пеете, да изпейте и на песен за нашата момаче. Белки ми излезе късмета да се ожени до година. Дори мете са усе
ли коледарите на бабо са съпровождани от музиканти? Да, винаги и задължително само от кавалджи. Единствено и само кавалджи съпровождат нашата коледа, която мисля, че е една от най-добрите коледи в регионален и национален мащаб. Откакто се помни, откакто знам, в Бабок е било винаги само с кавали съпровода на песните. 2, 3, 4, 5, аз както знам от старите, от дядо ми, от други, знам, че са били по 2, 3 и 4 кавала в Бабок. Направи ни впечатление, че се носи гарва. Гарвана означава дълголетие на хората. Зато и се носи. Това също ли е стара традиция? Да, да, непременно. Имахме специален човек, дед носиш гаргата. Аз като не нося гаргата, няма участвам, казал Коледата. Тъй беше. Били сме на много фестивали, на много конкурсни участия. Единствено само в Бабок имаме гаргата. Това е символ на дълъг живот, символ на здраве, защото всички знаем, че гарвана или враната векува до 300 години живее. Това е нещо запазено, характерно от дълги години в Бабок. Пазим го, съхраняваме го. С какво са дарявани? Дарявани са с кравай, парче месо, изсушено, вече нали, по Коледа има изсушени меса, и пара от стопанина. Те биват почерпени с руйно вино червено, което стопанина има, също с кравая и кърпа за царя. А на царя се казва цар, дето се скърпи, задължително да му се закачи кърпа отзад на гърба. Задължително, да. И после, като събират кърпите и се ги разпределят помежду си. Момата поднася венец на своя избранник. И китка дваркаросана, много характерна дума за нашето село. Ние си имаме Ерген в нашата къща. Една песен и за него да изпеете. Ще изпееме. Хайде. Здравей, чорбачи. Здравей, здравей. Здравей. Ой, дай тебе, сарсталиника, стани, бренине, господине. Вот где си станал чуд болярин, стани пленине, господине. Чуд болярин, аж махлярин, стани пленине, господине. Дали си тебе керван убирал, стани пленине, господине. Керван убирал, дарвар убирал, стани пленине, господине. Крапла питаш, да ти кажа, стани бренине, господине, нито самази керван убирал, стани бренине, господине, керван убирал, дърва рубирал, стани бренине, господине, най-си имам девесинка, стани бренине, господине, девесинка, златна ръжица, стани бренине, господине, до оплатне копан купая, стани бренине, господине, фокер платне жертва женок, стани бренине, господине, чесом наполнил 9 хамбара, стани бренине, господине, 9 хамбара со злату жито, стани бренине, господине, 9 дочви с руйном вино, стани бренине, господине, на сыру маси сандаря бог, стани бренине, господине, на богати сам продавок, стани бренине, господине, эти сам станал чуд болярин, стани бренине, господине, чуд болярин, ваш маклярин, стани бренине, господине. Тост кравай, вид при вид, печен и допечен, на вас наречен. Амин, дружина! Амин! Я чувай, дружина!
Събрали ме, събрали сабор момци, сабор момци, коладици. Път да пътуваме, друг до другуваме, коло ще бости, дълги за нощи. Иска представим при бай пешо. Мисля, че ни зел човек, а той за издай за бъде човек. Ще бръкна коин джубови, ще извади златни ключови. Ще ни отвори от тишир форти, ще ни пъде за здравни двори. На двори злата търпеза, на търпеза вид при кръвай. Всичко е сърма и злато кръст докато. Амин, дружина! Амин! Те си мой на муча Иванчо, майко му люлееше, поставам пееше. Расти, прасти, Иванчо, да станеш вакъл овчар, да бъдеш вакли седа. Гидичото муча Иванчо, растало, порастало, не е станало вакъл овчар, най-отчело от тазък долу, където млади муви под нобелят, млади булки хоро играят. Амин, дружина! Амин! Драндарите дъщеря, която е била на Зиусения Лазарика, майка ми питала, мари дъще, кета дъще, де си била дурдонина, дурдонина от това време, а тя е отговарила, мари маля, кета маля, не знаеш по себе си. Майка е под голова да би тя хукнала бяга, да спада къща прак, да се удари на собия брак. Джурът е сензула, е кордоманата пън. Амин, дружина! Амин! Търсах, брастах, брастан се пирял, на кола забрян, ръжена дрънка, всички навънка. Амин, дружина! Амин! А сега ще падна, ако има сърце, да сложи на порядът до скравай. Весела Коледа! Весела Коледа! На кърпа, за здравие! За велике да има година много житово вино. Чувате, Господ. Царя на дружината се избира един дед да може да опей кревае, да знае какви думи се казва. Ние за всякой работа. Обикновено царя на групата е най-възрастния мъж. И той се избира според възрастта най-вече. А също така трябва да умее и да предаде молитвата с всичките наричания, думи за берекет, за здраве и благополучие на семейството. Традиция ли е в Бабок да се изрича тази благословия да, кравая? Да, непременно трябва да се опее кравая, непременно, да. Коледарската молитва не е променена и се предава от цар на цар и думите са си, за благословията са си едни и същи. Състава. Последните 12 години в Силистра сме били на първо място. Една година дадоха второ. В Банско 2013 бяхме на утренна звезда. Взимахме специалната награда. На Копривщица се 5 или 6 пъти сме били. Сме вземали първите места. 2010 година мисля, че бяхме поканени от иденашенската музика. Там участвахме. В Румъния сме били в Черна вода на фестивал. Се представихме много добре. Имате ли усещането по домовете, че наистина сте желани гости? Там, където сме ходили, хората с възхищение, с удоволствие, даряват ни, държат да останем повече в тяхния, във всеки дом да останем повече, но тъй като всичко зависи от времето, което разполагаме, за съжаление, ние имаме определено време във всеки дом и напускаме, но хората, които са непоканени, са желани ни посрещат, с удоволствие ни даряват,
ние им пеем с удоволствие и всички сме удовлетворени от целия ритуал, който го изпълняваме. Някои пъти до десетки, 15 до 20 пъти в деня сме обикаляли селото и сме изпълняли нашите ритуали. На времето колко групи са коледували в селото? Две. Разпределяли ли са си махалите? Да. Половината селото и ните, половината другите и после се срещат тук на центъра и тъй. Имало ли надпревара, надиграване на тях? Има те играят и ните, и другите, и има трима човека, които определят коя коляда по-хубаво играе, по-хубаво пее. Даже се изтихало и до бой накрая. Да, имаше. И после вече, като определят коя група и по-хубаво играла, те и двете се мъчат, нали? Ама все има едно по-хубаво да бъде. И после почват вече хората. Ей, тук три хора са играли. Планираме си работа така, че в 11:30 да сме в центъра, защото кмета и председателя трябва да посрещнат на обяда коледарите. Събор момче, коладици, път да пътуваме, друг да другуваме, кола ще пости, дългите ноши. Днес ще пристигнем при кмета и предател да приятел мотор село Бабук, мисля, че нас зли хора, а те излезаха най-добрите хора. Ще пътнаха кои джубови, ще извадиха златни ключови, ще ни отвориха чешир порти, ще ни подадеха здравни двори, на двори златна трапеза, на трапеза бисбери гравей. Всичко е сърма и злато, кръздокато. Амин, дружина! Амин! Те си ме домоче Иванчо, майко ми, баща му пише. Расти, порасти, Иванчо, да станеш вакъл овчар, да водиш мафисата. Гидишкото муче Иванчо, растало, порастало, не е станало вакъл овчар, най-псало тазък долу, дето млади мови пътно берят, млади булки хоро играят. Амин, дружина! Амин! Градарите дъщеря, която е била на 99 лазарика, майка им питала, мари дъще, кета дъще, де си била дурданиня, дурданиня в той време, а тя е отговорила, мари маря, кета маря, не знаеш по себе си, майка е подгонала да ви тя хукнала дяга, са спъдала къща прак на вратата, са ударена особена прак, чува да се раздува, като кордомана е тъпан, ами дружина! Амин! Търсак, брастак, брастан, пипелян, на кола заврял, ръжена, дрънка, всички на вънка, ами дружина! Амин! А сега, господата, ако имате сърце, може да правят това с кръвай. А сега е до коледарски хоро.
Бъдни вечер и Коледа са едни от най-хубавите християнски празници, които ни учат да бъдем по-добри, символизира любовта и уважението в едно семейство. И аз искам тук да честитя на всички ваши зрители Коледа, да им пожелая да са здрави, да се обичат и да даряват любов на всички свои близки. Много здраве на всички, много успехи и дано живеем в мир и спокойствие. Пожелавам на всички много здраве, щастие, успехи и най-здраве. Да са живи и здрави, да се обединяваме в едно и да се върнат всичките млади от другите държави. Българският дух да не пада. Това е за мен. Българският дух да не пада, защото ние сме били, сме и ще бъдем. Ето така празнуват Коледа в Бабук. Следващия брой на фолклорна трапеза очаквайте другата седмица, която се пада последна за декември и за тази 2018 година. Тогава ще ви предложим рецепти за ястия, подходящи за новогодишната трапеза. За днес от мен и екипа на фолклорна трапеза. Довиждане, приятели!